Уважаеми приятели, нашият поздравителен концерт по повод Международния ден на хората с увреждания 3 декември е на своя край. Вашите аплодисменти за момчетата от Лозево! Нека да благодарим на гостите участници в този концерт. Това са Салса клуб Енканто, Нели Ганчева и Райна Алексиева от сдружение Сияйна зора. Ученическа спортна школа Хан Крум Шулен с управител Снежана Иванова и треньора Мариела Спасова. Аплодисменти за тяхната подкрепа. Цветя за госпожа Стоянова от момчетата от Лозево. Цветя за госпожа Стоянова от сдружение Сияйна зора. Цветя за момчетата от Лозево от сдружение Сияйна зора. Цветя за момчетата от Лозево от Николай Ненеков, регионален менеджер на Монфис Шумен. След цветята идва какво? Подаръците, разбира се. Имаме много подаръци днес. Един телевизор от Светло и Мара Стойневи. Ето тук ще го видите. Специално за момчетата от Лозево. Както казах, какво е един празник без подаръци, скъпи приятели? За това са се погрижили организаторите от сдружение Сияйна зора. Миналата година се опитваме да помогнем на момчетата да имат повече спортни изяви, освен творчески. И тези боксови асортименти са за тях, за да могат да придобият още да спорят. Подготвили сме за всеки както бъдат индивидуални награди и нашите момичета, великолепните момичета от Сияйна зора, които направиха толкова много през тези дни, ще бъдат наградите на всеки един от тях. Още в първия хубав наш час неотменно раздялата иде и над нея аз нямам власт. Но аз друго държа във властта си, то ме вдига над всички беди. О, аз искам в минутите къси да оставя в теб следи. Само следи. Бръздя най-дълбокият спомен с тънки пръсти на твоята длан, да усетя най-нежният роман на душата си в тебе прелян. Мои мисли в мислите твои, в чертите ти мои черти,
иде и над нея